Много добре се развива атаката на домакините. Поредица от финтове на Данила Сприле, който влиза в наказателното поле, подава успоредно на голината. Фрапантен пропуск още във втората минута. Използва ето как Данила Сприле проби, подаде успоредно на голината към Милчо Ангелов. Беше елиминиран Борис Галчев. След това Крачунов не мили. Сменя рязко посоката. Няма засада при подаването на Данила Сприле. Страхотна възможност за отбора на Лите. Ексудър в страни от вратата. Толи Господинов. Още един шанс. Нямаше засада. Хвана точния момент Данила Сприле да подаде към него. Имаше опция и да подава. Пауло Регула предпочете сам да завани. Изглежда. Данила Сприле влиза на скорост. Данила Сприле стреля и Литекс побежда с 1-0. Ето как е едно лошо вкарване на... Ето го положението. Анатолий Господинов излита не особено силно към центъра. Нямаше засада на Данила Сприля, който изскочи от дълбочина напредна